Здравейте! Сега ще ви представим кукери. Специалните кукерски игри се провеждат по различно време в различните части на България, но обикновено през месеците януари и февруари. Те се изпълняват само от мъже, облечени в страховити костюми на чудовища. Под грохота на окачените на коланите им чанове, кукерите играят тежкия си танц по площадите с вяра, че ще уплашат зимата и ще прогонят злите духове, разчиствайки пътя на пролетта и на доброто. Костюмите им са изключително тежки, често със структура от дърво, покрита с истински животински кожи и пъстра окраса от вълнени конци и хартия. Един кукерски костюм тежи обикновено над 50 кг, без да се броят чановете. Всеки сам изработва костюма си, като понякога с години събира нужните аксесуари – животински кожи, рога, чанове, разноцветни украси и други. Българите в селските райони още пазят жива тази древна заклинателна традиция, повтаряща се вече хилядолетия наред. И не е изненадващо, че кандидатстваме българската кукерска традиция да бъде вписана в списъка на ЮНЕСКО за световното нематериално културно наследство. В отделните краища на България кукерските игри са доста различни, както по съдържание, така и по вид на костюмите. Има огромно разнообразие както в персонажите, които изобразяват кукерите, така и в комичните битови сценки, които разиграват. Общото е мисията им да гонят злите духове и да отварят път на пролетта. Най-заредени с емоция са тези празници в югоизточна България – Бургаско, Ямболско, Сливенско и източна Тракия. Сливенското село Глушник е едно от добре опазилите тази традиция. В ранно утро кукерите се събират при своя водач, наричан цар. Той има своя булка или баба, роля, която задължително се изпълнява от як мъж. Тя е и най-комичната фигура в иначе страховития кукерски антураж. С оглушителното дрънкане на чанове кукерската дружина потегля от къща на къща. Маскарадният фестивал Кукерландия, провеждан всяка година в Ямбол в края на февруари, представлява синтез от вековни традиции, обичаи, звуци, багри и светлина. Трудно могат да се опишат емоциите на празника на пролетното пречистване. Страшилища и създания в съпровод на тътена, издавано техните камбани, изпълняват ритуали по прогонване на духове и злини. Участват маскарадни групи от България и чужбина. Целта на фестивала е показването, популяризирането, насърчаването и съхраняването на фолклорните традиции.